по-лесно, да го направим по-трудно за другите. Ако има асоциации да вземат нови изследователи, седника по двойни слатина, нека дойдат. Тези табелки ще съберат себеподобните от близкото окружение покрай вас, близко живеещите до вас. Само така, когато се опитват да ни разделят, постигат резултат. Нека да направим обратното. Ние ще се събираме. Ето, не сме ли дами? Хайде остана само Кремиковци и Нови Искър. Ето, това е нашето бъдеще. Прекрасен. Благодаря ти, младежа. Сега искам да ви представя един от сърцатите двигатели на нашия поход за мир, Сърнела Воденичарова. Здравейте, преди малко Бойка ми взе репликите за табелките и аз сега не знам какво да кажа. Аз съм по оперативната работа като цяло. Вижте, създадохме две групи. Едната е във Фейсбук, другата е в Телеграм. За тези, които обичат Фейсбук и за тези, които не обичат Фейсбук. И двете групи се казват Разпускане на парламента. В тези групи свободно можете да влезете. Те не са тайни групи. Влизате в тях, казвате, аз съм от този квартал, аз съм от това село, аз съм от този град. И по този начин създавате предпоставки други хора, които целево са влезли в тези групи, а не случайно, да ви намерят, да се свържете. Както днес идеята тук е да се свържете помежду си, но първо трябва да се запознаете, за да се свържете. Няма как да се омъжа за моя съпруг, без да съм се запознала с него, нали? Вие няма да се жените. Ама нещо сериозно можете да направите заедно. Шапка никой на никого не слага. Център команден тук няма. Ако някой си търси команден център, някой, който да му казва какво и как да прави, и той само да благоволява да се надигне да го направи, тук няма да го намерите. Тук се търсят хора, готови на действие. В двете групи има списък, изготвен от юристи, в който списък има разнообразни законови, подчертавам, форми на създаване на натиск върху властта. От най-елементарните форми до най-притискащите. За всеки вкус има по нещо. И за българите има в чужбина даже. Така че след похода, тази вечер, утре, когато прецените, влезте във Фейсбук, напишете разпускане на парламента, в групи търсете, не в страници, и ще го намерите. Влизайте и действайте. Ако ние не си свършим работата, няма кой да ни я свърши. Спасители няма. Народът сам трябва да се спаси. Да се хване за косата и да се извади.